В момента в небето над България може да се наблюдава първото за годината слънчево затъмнение. То ще бъде частично и започна в 9 часа и 11 минути. Това съобщи за TV+ астрономът от Националната обсерватория в Рожен Пенчо Маркишки. До края на годината се очакват още 3 слънчеви затъмнения. Луната ще покрие слънчевия диск над 70%. Това не е пълно затъмнение, но с такава значима дълбочина явлението също е рядкост. Следващото подобно ще се появи през 2015 година. Затъмнението ще продължи до 12 часа на обяд. Максимума на затъмнението се очаква да бъде в 10 часа и 37 минути. При чисто и ясно небе явлението ще е видимо от цялата страна, като се използват традиционните средства за безопасно наблюдение. Черни опушени стъкла, тъмните плътни части на черно-бели негативи, например на рентгенови снимки, и разбира се със специалните за целта тъмни очила с малък процент пропускливост. Още новини очаквайте точно в 12. Приятни минути с програмата на TV+.